Bueno, este atentado Атентатът от 11 март е най-тежкото престъпление в историята на съвременна Европа. До сега не е имало такъв факт, толкова тежък и масивен. Смятам, че за цялата история на националната аудиенция това беше най-тежкото и най-сериозно дело, което се е провело. Както вече знаете, защото сте се видяли, съдия Бермудес ръководеше делото, а аз, като главен прокурор на прокуратурата на националната аудиенция, заедно с още двама прокурори бяхме обвинителния екип. Разкажете ни нещо повече за самото разследване. Стана ли ясно коя е организацията, която стои зад атентата? Как е била финансирана и защо точно Испания? Защо Мадрид? Така наречената арабска клетка от ислямски фундаменталисти наричаше себе си джихад – свещената война срещу неверниците. При такава свещена война всички средства са позволени. Така се провеждат терористични действия не само на традиционните места, където се извършват подобни актове, които могат да бъдат в Ирак, Палестина, Афганистан, но вече са изнесли и навън тези терористични действия. Имайки предвид, че Испания се намира на доста особено геостратегическо място, много е близо до Магреб, това е северната част на Африка, където са Мароко, Мавритания, Тунис, Алжир, Либия, и в тези държави доста добре се отнасят към радикалния ислямизъм, а много хора от арабски произход живеят в Испания и във Франция също. Атентатът е бил финансиран с количества пари, които не са превеждани по банков път. Експлозивите са били добити чрез замяна срещу хашиш и наркотици. Наемането на коли е срещу малко пари. Тази терористична клетка се е захранвала с дребни престъпления, фалшификация на документи, трафик на наркотици, но в малки количества. Оттам те са получавали своите средства, необходими за логистиката, при извършване на атентата. Що се отнася до въпроса защо се извършил в Испания, ние поддържахме тезата за два основни фактора. Единият бе отговор на действията на испанската съдебна система срещу тероризма и терористичната групировка в страната, а през 2001 година бяха задържани и лица пряко свързани с Ал-Кайда, и от друга страна участието и алианса на Испания с други страни във връзка с конфликта в Ирак. Това, което знаем, е, че месеците преди атентата се отправяха заплахи от Ал-Кайда и Бен Ладен, насочени към Испания, Съединените щати и други страни от Алианса, които бяха реални, пускани по телевизията и заплашваха за извършване на терористични атентати в онези страни, които са сътрудничали по отношение на темата Ирак. Как се промени Испания след атентата? Pues mire usted, desde el punto de vista legal, от законова гледна точка не сме изменили нито един закон. Други страни, като Великобритания, например, вследствие на терористичния атентат, извършен в Лондон, увеличи периода на задържане на заподозрените. Съединените щати, например, създадоха Гуантанамо. Други страни въвлякоха военните, които да репресират по насилствен начин терористичните групи. Тук, в Испания, не се измени нищо. Причината е очевидна. Водим 40 години борба срещу тероризма, срещу нашия тероризъм, и няма защо да сменяме нашия начин на работа поради факта, че се появява нова фигура – международния тероризъм. Но това, което направихме след 11 март, след тези сериозни последици, е да се работи в борбата срещу тероризма, като се прилага интензивна работа с цел да се предотвратят терористични атентати. Тоест, в момента следим клетки, разследваме случаи за хора, които са интегрирани в терористични групи, техните сътрудници, предотвратявайки подготовката на конкретни терористични актове. Защо? Защото опита ни показва, че периода, за който се създава една терористична клетка, идеята за атентат и неговата подготовка е много кратък. И действаме, когато имаме доказателства, че съществува криминален факт, инициатива на терористична група. Защото рискуваме да се извърши нов атентат с десетки или стотици жертви. След 11 март в Испания са задържани приблизително 250-300 души. Не всички след това са осъдени, но голяма част от тях бяха. Установено бе, че те са свързани с групи, с силна идеологична обвързаност и бяха започнали подготовката за планирани терористични актове.
Тероризма като че ли се засилва в целия свят, става по-брутален и изобретателен. Какво е спасението? Нямаме магически формули. Трябва да кажем истината на гражданите. От гледна точка на един професионалист в областта на правото, не политик, от моя опит мога да кажа на гражданите, вижте, тероризмът винаги ще съществува. Ще имаме в по-голяма или в по-малка степен терористични атаки. Ще го контролираме колкото можем, но това е едно престъпление, едно от много други, което не може изцяло да бъде изкоренено. Може би за дълго или за кратко време, но просто трябва по някакъв начин да се съжителства с това престъпление, защото няма нито една терористична група, която да може да победи, което и да е демократично общество. Този страх от терористите, че могат да рушат дадена държава, това е фалшиво, това е невярно. Терористите атакуват или желаят да атакуват държавата. Но единствената заплаха, реалната, онова, което те всъщност разрушават и унищожават, това е нормалният живот на хората. Ако се подадем на страха, това означава, че терористите са победили, а ние не трябва да правим това. Бихте ли ни разказали повече за специализацията на прокуратурата в Испания и защо се е наложило създаване на специализирани прокуратури? Това ли е една от причините за добрата работа на испанската съдебна система? Испания вече има доста дългогодишен опит на функциониране на специализирани прокуратури, които да се занимават с особен характер престъпления. Първата прокуратура, която можем да наречем специализирана, възниква в средата на 70-те години и това е всъщност прокуратурата на националната аудиенция, която аз в момента управлявам. Тя се създава, когато се създава и самата национална аудиенция, преди всичко, за да може да се бори с тероризма, защото, за съжаление, Испания вече повече от 40 години се бори с тероризма. 80-те години се създава другата специализирана прокуратура, това е прокуратурата антидрога, за да може да преследва престъпленията, свързани с наркотрафика, който става доста голям световен проблем. И вече началото на 90-те години се създава и третата прокуратура, която е за борба с корупцията. Тоест, ние си дадохме сметка, че за онези престъпления, които са от особена опасност, трябва да има създадени специализирани прокуратури и специализиран съд, със съответния специализиран съдебен състав, за да може да се бори ефективно срещу тези престъпления. Националната аудиенция е такъв специализиран съд. Тук се разглеждат дела за престъпления от най-тежък характер. Тук се разглеждат делата за тероризъм, за организираната престъпност, за наркотрафика, т.е. за всичко онова, което е тежка престъпност в Испания. Сега, в момента, ние сме 18 прокурори в прокуратурата към националната аудиенция. Към този брой трябва да добавим 14, които са от прокуратурата антикорупция и 12 от антидрога. Тоест, в националната аудиенция има 44 прокурора. Те са от абсолютно независими една от друга прокуратури. Напряко подчинение на главния прокурор на държавата. Това е особеността, която съществува за специализираните прокуратури в Испания. В България в големите така наречени обществено значими процеси имаме много голям процент на заболеваемост. Разболяват се непрекъснато ту подсъдимите, ту адвокатите и делата се отлагат с години. При вас как са със здравето? Това съществува в други съдилища, но този съд, който е специализиран и тези казуси, ние доста сме ги разследвали и никога не позволяваме да има такива лъжливи моменти. Ние, разбира се, изхождаме с вяра към хората и наистина може някой да се е разболял, но ако някой случай трябва да се отмени някое дело, защото има някой болен, тогава му даваме нова дата и много е вероятно да бъде дата, която не е много удобна за него. Например, петък след обед. Но ние не правим така, че това дело да отиде на опашката на останалите дела. Ние чисто и просто го слагаме най-близко и ги слагаме в тези дупки на програмата.